В това ревю сме решили да дадем малко насочваща помощ при избора на ноутбук на потребители, готови да отделят цифра от порядъка на 1000-1200 лева. В този ценови диапазон Acer имат няколко актуални предложения, като едно от тях е именно това, което държа пред себе си. Става дума за AS5742G. Като е хубаво да отбележим, че конкретната машина е с моделна абревиатура 484G75. Защо правим този акцент ли? Защото тайванската компания предлага AS5742 в общо 13 технически разновидности и окомплектовки. Моделната гама е също толкова богата и откъм цветово оформление. Това са черно-сребристо, кафяво и атрактивно червено. Шасито на машината е изградено от доста здрава пластмаса, като външните панели са декоративно украсени и орелефени. По този начин, освен ефектен дизайн, производителят е свел до минимум неприятните мазни пръстови отпечатъци, които бяха неминуем спътник на модерните, доскоро полирани повърхности. Следващият плюс, който прилива от естетика към функционалност, е разположението на клавишите на клавиатурата. Тук тя е от островен тип. Освен това, бутоните са меки и тихи, позволявайки ви без проблем да работите дори в градската библиотека, без да нарушите спокойствието на околните. В списъка на удобствата включваме още numpad и ляво разположен спрямо централната ос touchpad с мултитъч функция и скрол зона. Дисплеят е 15,6 инчов HD Ready с лъщящо Kine Crystal покритие и 1366x768 пиксела разделителна способност. За по-реалистичен изглед на цветовете му допринася и икономичната от към електроенергия LED технология. AS5742G има общо 3 USB порта 2.0, 8 по-супер мулти DVD записващо устройство, както и гарантиращият качествено видео HDMI порт. Арсеналът от портове включва още VGA Ethernet, който е разположен в лявата част на конзолата. Представеният от нас Acer има веб-камера с 1,3 мегапиксела, но отчитаме липсата на вграден микрофон. Компенсаторно обаче отстрани има отделен вход за такъв, както и за слушалки. Там е разположени 2-в-1 четец на карти SD и MMC. Ноутбукът е доста компактен. Неговата дебелина е едва 33 мм, а теглото 1,5 кг. Захранването е на добро ниво. Състои се от 6-клетъчна литий-ион батерия с капацитет на автономна работа около 3,5 часа. Тази енергия захранва двоядрен Intelски Core i5 процесор 480M. Работната му частота е 2,66 ГГц с 3 МБ кеш. RAM паметта е 4 ГБ DDR3 на 1066 МГц, но има възможност за апгрейд до немалките 8 ГБ. Като това става благодарение на 2 слота за памет. Видеокартата също е доста добра. Тук имаме излезлата не много отдавна NVIDIA GeForce GT 540M с 2 ГБ VRAM. Паметта на хард диска също е доста сериозна, цели 750 ГБ.